върху 2 Тимотей 3 глава, 1 стих. И там четеме така. А това да знаеш, писано е до Тимотей като това второ послание до Тимотея. В това второ послание Павел му дава нещо, което да знае, нали? А то с такава цел е, че Божия дух, това, което има, предстои да се случва, да станат тези неща, Бог предава в намерението си какво ще се случи, какви събития ще се случат по света, нали? И в тази земя все пак ние, като чеда Божии, и ние живееме. И тези неща в тези усилени времена също участваме. Също и ние участваме и ще се срещнем с тези неща. И какво трябва да направим ние, как трябва да устояваме в тези трудни времена. И това послание, като разгледаме, нали, виж колко време е било, далече назад е това време, когато Божият дух вдъхновил Павел, нали, защото писанието е Боговдъхновено и, нали, то е помисли на Бога. Тук няма някакво откровение, което да бъде и да дойде като ново откровение за нас. Ние трябва да знаем, че всичко това, което ние имаме нужда, то е в Божието Слово. Така че да не се смущаваме, това ще стане, на нас ни е разкрито всичко това, което трябва да знаем и какво, като дойде, как трябва да постъпим и какво трябва да направим ние. И заради тези неща, много пъти сме го говорили, заради Божието Слово, че там е Божият ум и оттам можем да познаем Бог и Неговото намерение, какъв е Той, нали, какво изисква от нас. Бог е издигал във всички епохи, във всички времена такива хора, които са били в заблудата, били са ушки да обичат Бога, като Павел. Самият той е бил с ревност, обаче не според Божието, нали, според истината. Макар че знае, той е бил фарисей, нали, човекът, бил грамотен и е учил при най-добрият богослов, най-добрият учител в това време Гамалил. И все пак този човек да няма откровение от Бога за Христа Исуса. Макар че да вижда, че той, Стефан, умира заради това име Исус Христос. И как дразновенно говори Стефан, нали, заради Спасителя, заради началникът на живота, как те са наскърбявали Святият Божий Дух. И той да говори на онези, нали, фарисеи, там книжници, всички възрастни, с такова дързост да говори на тях. И да го пребият с камъни, бащи или фарисеи, които са отделени в служение да получават, нали, народът за писанията, за Божието намерение, за Бог. И самите те, като са грешници, самите те, като престъпници на закона, с какво дразновение. И това да покаже тяхното коровосърдечие, това да покаже, че тези хора мразят истината, защото да отхвърлиш Божието намерение, това показва ясно поясно, че такива хора или такъв аз не любя Бога. Не любя, защото беше нужно за всички Христос. Както четеме в Божието Слово, нали, в Битие, 3 глава, 15 стих, и ще поставя вражда. Нали, там се говори за нашия Спасител, че той ще смажи главата на змията, а той ще нарани петата. Нали. И тези хора са били фарисеи, научени хора, богослови хора са били. И все пак да отхвърлят такива истини. И после да преследват църквата с такова дразновение. И Словото казва, че той дишаше заплашване, смърт дишаше на църквата. Не диша живот човекът, а толкова се е закоровил, толкова е омразно. Как може тези хора, нали, и да ги убие? И тези хора пък да бъдат за тях като
да понасят така, нали, като Христа Исуса, че да бъдат бити заради истината и да не се защитават. Те ги бият, а те прости им, те не знаят какво вършат. Нали така? И сега Божието откровение, Христос Исус, както каза на Петър, нали, според както казват хората, нали, каза на учениците, кой съм аз? Еми казват, че си такъв, както и сегашно време. За някой Христос е изцелител, за благословител и така нататък, но Той дали е на теб такъв, какъвто Бог ти го дава и да слушаш това, което Той казва и да вършиш това, което Той изисква от нас. Нали? И ето Той, същият, който е, нали, гонител на Христа Исуса, на църквата, Христос, цялото Христос, сега Той дава откровение и на нашето време, и в онова време, и за всички времена да остане това писание. И във всички епохи Бог да хване такива като Павел, и както и ние, нали, по Божие откровение, плът и кръв не са ти го разкрили, Петре, но ти го е разкрил Отец ми, който е на небесата. Нали, той казва, според вас кой съм аз, и той казва, аз съм, нали, а ти си Христос, Синът на живия Бог. И тогава той каза, нали, на Петър, плът и кръв не са ти го разкрили. Ти можеш да учиш при най-добрия богослов и все пак да не ти е разкрит Христа Исуса. Тъй, че нещата са зависими от Бога. Може да тичаш, да искаш. Войната не е на силните, а то е на Бога. Нали така? Тъй, че Бог е този, който може да разкрие Христос като наистина Спасител и Бог, така както и истина, и правда, и мъдрост и така нататък. И да се върнем на темата ни. От това, което сега ние живеем, както и във всички епохи е било така, ние трябва да сме много внимателни. Христос е казал за 5 разумни, 5 неразумни, нали така, за 10 девици. Да. Така. И така, обаче това е нещо, което много е важно за наше време. Виждаме сега едни деца, едни хора, които толкова са залюбили света и са много бамбашка поколение дойде в нашето време. Много различно поколение. Къде, като върнем 50 години, нали, назад или 40 години, 30 години пак е било много 20 години да върнем. Нали? Различно е било. Много различно е било от това, което е сега. Сега толкова е компютъризирано, толкова е лесен, нали, и толкова са лоши нещата, и, както казва Словото Божие, егоисти и така нататък. И така нататък. Хората станаха повече светски, отколкото богобоязливи. Нали, да бъдат. Така, и за нас е това, както и било за това време. Както Павел казва, това да знаеш, че в последни дни ще настанат усилени времена. Тъй, че на последните дни са във всяка епоха, за всеки, нали така, последни дни. Но има едно такова време, което ние го виждаме, което не е било в нашето време. То е било пак така, нали? Имало е грях, нали? Имало е различни тези грехове, които пак ги има, но сега като че ли много е усилено това време. Много е усилено. Сега ще видим какво е библейското значение на това усилено време. Така, той казва, това да знаеш, 2 Тимотей 3 глава 1 стих, а това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилени времена. Библейското значение на усилени времена е, или се казва тежки времена. Усилени времена, или се казва пък тежки времена. Тежки времена. Да, усилено време, тежко време. И има едно гръцко определение на тази дума. Гръцко изразяване. Нали? То все пак е написано Новия завет на гръцки език, нали? И там има някакво богословско разбиране, да разберем ние тази смисъл. Тази мисъл
усилени или тежки времена. На гръцкия израз се казва така: халепой, каиро. И ще разгледаме тези две думи. Халепой и кайро. Халепой означава трудни, сурови, опасни и свирепи. Пак го казвам. Трудни, сурови, опасни и свирепи. Това са 4 думи. Трудни, сурови, опасни и свирепи. Обаче другата дума, кайро, пак там се казва така: времена, сезони и времена и сезони. Нали? Не го разбирам какво значи тук по-гръцки, аз не можах да намеря тази дума. Времена и сезони. Чакай да го видя дали си го имам тук. Аз не съм го написал. Периоди. Ето. Периоди. Времена, сезони и периоди. Да. Запомни го, Любов, да ми го докажеш. Аз съм си го записал, не? Времена, сезони и периоди. И сега как четеме? Трудни времена, трудни сезони, трудни периоди. Да. Сега е друго едно. Сурови времена, сурови сезони, сурови сезони. Периоди. Да. И другото сега, третото. Опасни. Опасни времена, опасни сезони, опасни периоди. И четвъртото, свирепи. Свирепи времена, свирепи сезони, свирепи периоди. Това означава времена, белязани от морална поквара или духовна измама и враждебност срещу или към истината. Ето това значи. Ето тези времена, които са трудни, свирепи, сезони и периоди, както е било във всяка една епоха, преди да изгрее слънцето на Божията истина, да дойдат, нали, писанията, Божието Слово да навлезне сред народите, когато няма истината, ето това дередже се стига както нашата страна България, както и други страни, където авторитетът не е Божието Слово. Защото ако то е, както някои претендират, като мормоните, директно казано там, като яховистите, като съботяните и като днешното евангелска църква, нали, така казват харизматично, който там се употребяват ушкилим, кавички, всички дарби, нали, ушким, и Бог не е ограничен, като включват там някакви емоционални човешки неща, които не съответстват с Библията. Имаме да говорим и върху това нещо. Какво значи демек това? Това, което трябва да се практикува. Какво трябва да се практикува в църквата? И какво е сатанистко? Добре да бъде ясно за нас. И с това също съм си го отделил като тема. Такова ми добре, че, нали, Миша, снимаш ли? Много добре правиш, че снимаш. Това да го разпространим. Нали? Аз не обичам по принцип така, но като има служение, добре е да се такова. Как ще стигне до учениците? И тъй, че истината е такава. Слагат ушким писанието, обаче усукват, изкривяват, претурват, отнемат, като вкарват там човешки разбирания. А не това, което, нали, човешкият син, нашият Господар и Спасител Исус Христос е говорил, и апостолите това, което са проповядвали и са практикували църквите в онова време. Нали така? И после, именно поради тази причина, хора, които в времената, като се наричат в реформатори, нали, в нашето време, и сега има такива съвременни богослови, хора, които продължават върху основата на пророците и апостолите, които
са били, както са предадени за нас, за църквата. И тези реформатори, и те са практикували и са обучавали църквата върху тази основа. Върху апостолското и на пророците и на апостолите учението. А сега още на апостолите някои се наричат апостоли, пък това е друга тема, която не искам да говоря, че днешно време не съществуват апостоли, няма ги, има библейски проповедници, както се наричат пастири и учители, които да обучават Христовата църква. Апостоли, те не могат да дойдат до това ниво, защото те не са били нито с Христа, нали така? Да. В онова време, защото църквата се основава върху апостолите и върху пророците, които са били, нали. И така. И значи тези тежки времена можем да подчертаем на дебело. Това е белязано от покварата, моралната поквара, но има и това нещо, което трябва да го разберем. Духовната измама. Или враждебност срещу истината. Освирепяват се поради истината. Когато те си измислят да практикуват някакви служби, служения, нали, там днешно време, дето помазания ушким, дето наричат, славата наричат ушким, проповедници, които не могат да проповядат без музика, не могат да се молят без музика, трябва да има малко така да се изпълваме. Братя, Аркадаш, тук на нас е нужно словото, бе. Тук на нас е нужно истината, бе. На нас не са ни нужни някакви неща, които да ни накарват към истината, към словото. Ти трябва да оставиш всичко. Това е една друга тема, която ще говорим върху него. Нали? Че как Господ казва, нали, на нас: оставете се и слушайте мене. Оставете вашите си емоции, оставете се от тези неща и вече слушайте мене. Това ще четеме. Ще докажем с стихове от Библията. И така, тази враждебност ние виждаме, както във всяка епоха. Виждаме, да. Хора в това време са като Павел. Те са оставили заблудата и са тръгнали след Христа. Оставили са расото, папизма, оставили са расото и техните ритуали, нали, лъжите, дето да купуват душите от ада, като са плащали там индулгенции, пари, нали, като във времената на реформаторите. И сега в нашето време по същият начин да се говорят тези неща, да лъжат, да мамят хората, че ако не си даваш десятъка, ти си проклет. И изискват тези неща, грабейки хората според Новия завет, които няма ги тези неща. Нали. А ние трябва да обучаваме църквата в истината. Как трябва да залюбим истината, която за нас е просто враждебно. То е разкъсващо, обаче от него имаме нужда. Както да си болен, трябва да влезеш в операция, но не може да стане така, че да не минеш през ножа. Как ще бъдеш опериран, ако не те разкъсат, нали, ножа? Няма начин. Трябва като легнеш на стола, то трябва да бъдеш рязан. И ако ти влезеш в църквата и не си рязан от Божието Слово, то да те разцепи и да разкрие всичко в тебе, да те излекува. Именно това е, нали, Словото Божие, то идва като чук, да удря всички от тези наши лъжливи убеждения от тъмнината, да ги махне и да ни създаде в образа на Христос. Както правят, нали, паметниците, глетото, так, оформят така. Нали? Или извайват, или дървото, нали, и цветава точен образ. Кардаш, ще извинаваш, ама на мен не се допадна преди, като повиждах Библията. За десятъка става въпрос, нали, че който не си дава десятъка, нали, има кредити оттам. Да, Малахия 3 глава, да. Ще говорим и за това, сестро. Ще говорим. Задължително, наистина, че една част десятъка, защото иначе пише, има кредити от десятъка. Да. Това го говореше, сестро, в Стария Завет за свещениците, които служиха в храмът. А сегашно време в Новия Завет има драговолно даване. Не е десятък определено, 10-та част да се дава, нали, както в онова време. Опитайте ме сега, аз няма ли да ви давам, защото тези хора, левитите,
те нямаха нали, дял, както имаха всички други племена. А левивото племе, на тях делът беше даден от Господа да слугуват в храма. А ти имаш 100 кг картофи, 10 кг ще донесеш в храма, разбираш? Он има 1 тон зърно, ще донесе 10 или там колко тона, нали, килограма в храма и те така се подхранваха служителите. И когато не ги храниха, те оставяха и се заминаваха, нали, от глад умират, разбирате? А днешно време има нещо бамбашка, както виждаме в Словото. Има драговолно даване. Не ти е казано да даваш толкова процента. Ти си плащай сметките към държавата, тока или това, и колкото ти ще решиш в сърцето си, толкова ще дадеш. Не както Анания и Сафира, те умряха поради тази лъжа. Ушким продадоха земята си и чакай сега ще отидем, ние ще дадем ушким цялото, а пък задържаха една част. Парите са твои, ти решавай драговолно даване. Да. Колко ще даваш? Вземал си 1000 лева, колко ще дадеш, ти вече си знаеш. Драговолно да дадеш. От сърце да ме казва. Да дадеш от сърце толкова за делото и служението на Бога. Нали така? Да. И толкова. Ние знаем на къде да определиме, примерно, нали, наши братя заради служението, някои неща да се плащат или на някъде да се изпратят някои, нали, да помогнем на бедните, лекарствата им. Ето за това е определено. Не да ги държи пастирът и никой да няма достъп. Тук си има друг. Пастирът не му е работата да дава храна мрана. На пастирът работата му е да вземе Библията и да не остави Библията и да й чете Библията. А другите отделят се хора, които, нали, са смели във вярата, знаят писанията, нали, дякони, които се занимават с тази работа. А нашата работа да четеме писанията и да даваме точни неща на хората. А тук вече дяконите какво правят? Знаят състоянието. Тази сестра така, този брат така, другото семейство така. И те се разпределят с парите. Парите аз не ги държа. Ние не трябва да се занимаваме с парите. Моята работа е да се занимавам с Библията. Толкова. Разбирате ли, брат? Ето, има много теми, които трябва да говорим в днешно време. Поради тези истини сме гонени, преследвани и не се дава възможност на нас. Те са нуждаят, защото то гори, той гори, брат. Нали, трябва да има финансови някой ли в за да се плащат тези неща. Да, трябва да има, нали, целта е да даваме от сърце. Колкото желая да дава, нали. Да, това ме интересуваше. И ако няма, нали, това ще го говорим като пак ще разгледаме тези неща. Те пак са важни от Божието намерение. И така продължаваме. Тези времена са с цел да се скрият писанията и да се практикуват някакви други учения. Нали? За да може хората да не се променят, а да идват поради тази причина в църквата, да търсят Бога заради други неща, но не са цел, че тези хора сме били червеи, ние сме били хора, които сме били пепел, грешници, и Бог взема от нищо пресъздаване, като ни възражда, новоражда и ни прави вече свои деца. И децата трябва да растат с Божието. Ние не можем да растеме. Плътта има нужда от хляб, нали така? Но душата ни от какво има нужда? От Словото Божие. Духът ни от какво има нужда? От манджи? Не, и той трябва да расте. От пак и духовните неща, правдата, нали, истината. И то трябва да расте. Ние сме дух, душа и тяло. Душата трябва да се преобразява, защото ние сме свикнати на нашия менталитет, нали? Душата ни. Плътта ще я храниме така, а характерът на душата трябва да се разчупва, да се променя и да се преобразяваме според Словото Господне. Божията воля. Така, какво означава усилени времена в библейския контекст? Нали? Първо, като точка, духовна тъмнина. Това, което говорим. Да. Отстъпление от истината. Това. Настъпва мрак. Отстъпват хората от истината. Идва мрак, обгръща мрак. Тъмнината. Не можеш да видиш това като грях.
Не можеш да видиш това като неполезно. Това не можеш да го видиш, когато има тъмнина, че там влизаш в капан. Нали така? Ето това прави хората, отдалечава от истината. Хората ще бъдат как в това време, когато се настане тази духовна тъмнина, отстъпление от истината, навлизане в лъжа, хората ще бъдат самолюбиви. Сребролюбиви, горделиви, обичащи удоволствията повече от Бога. 2 Тимотей, 3 глава, 2 до 5 стих. Второто нещо. Умножаване на злото и страдание. Умножава се злото и страданията. В такива времена, ние като Божии деца, призовани сме да останем верни и да сме будни и трезвени в такива времена. Когато виждаме сребролюбието, когато видим себелюбието, хората стават себелюбиви, умножава се злото и започва се страдание. Ти не участваш с тях в тези неща, но ако от самите нас започват да те боли, страдаш. Децата, мъжът ти, жената, приятелите ти не искат такава истина. Те стават себелюбиви, те стават сребролюбци, те стават хора, които нямащи страх от Бога. Говорят надуто, говорят празнословие. И това те боли. Отхвърлят те, отблъскват те. Този човек пък, тази жена пък, този... И отблъскват ни. Поради тези неща. Третото е, разбрахме, демек трябва да останем верни и трезвени. Що? Това е изкушение. Направи тези камъни в хляб. Поклони ми се, ще ти дам всичкото това богатство. Всички тези неща са ние да сме будни и трезвени. Да се предаваме повече на смирение, молитви, слушане на Божието Слово, постоянно общение да имаме. Нали така? И ако има някакви страдания, така един на друг да си носиме нещата, нали така? Третото нещо, изпитание за вярата. Усилените времена, това става. Изпитват сърцата, дали живеем чрез вяра или се поддаваме на страха и духа на света. Ето това се случва. Минаваме през ситото. Разбирате ли? Тези неща са свързани с библейски цитати от Божието Слово. Матея 24 глава, 12 стих. Понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладнее. Това какво значи? Че в тези тежки времена охладняване на любовта и истината. Ефесяни 5.16. Изкупвайте благовремието, защото дните са лукави. Изкупвайте благовремието. Призив тук за нас е, Бог не призовава тук към това, което сме призовани, извикани и поставени. Това е да сме бдителни в усилени времена и да сме хитри като змиите и незлобливи като гълъбите. И с друга дума, да бъдем богобоязливи. Това, което Той ни каза, това трябва да правим. Видяхме какво направи Самуил, закъсня, Саул взема, той стана свещеника. Даде жертва и той каза, непослушанието е като идолопоклонството, като магьосничеството, като чародейство. Когато ние сме непослушни, ето това сме. Когато не служиме според Божия модел, според Божият начин. Ела, святи души, ела тук, не знам си какво. Падаме, правиме. Отвърлихме думите на Бога. И ние пренасяме жертви, които режиме, които не са угодни на Бога. Жертва на Бога със сърце съкрушено, който търси истините да се храни от думите Божии. Да разбере, че това не трябва да правя. Това Бог иска от мене. Сърцето ми има нужда от тези истини. Новото сърце е за това, брате. Ново сърце Бог не ни е дал ни да го умърсиме. Ние трябва да го ограмотиме това сърце. Нали така? Да го пазим. От всичко друго, що пазиш,
Пази сърцето. Пази сърцето си. С какво го пълниме, брате? С какво пълниме това? Където е богатството, там е и сърцето ни. А Бог ни е дал ново сърце, където е Христос, там е Той. И това е призивът ни за мъдрост. Начало на мъдростта е като от Господа. Псалом 46:1 е наше прибежище и сила. Винаги готова помощ в напасти. Да знаем, тези усилени времена, които идват и са дошли, ние трябва да сме верни, да се доверяваме на Бога. Каквото и да се случи с нас, ние трябва да продължаваме да сме верни. Да сме верни. Както се изисква от един мъж и от една жена. Верност към брака, към завета, така и от нас. Както децата трябва да са верни да слушат бащина полука, така и ние. Да слушаме Добре. баща ни. Точно така. Това беше. Абе,